трябва топлота, доброта и радост. Танц Уинкс изпълняват децата от Обединено детско заведение номер 5 Пинокио. О, Пинокио! Браво на Пинокио! Имаме танц! Аз не мога да им видя очичките, вие виждате ли ги? Сега, след малко ще сме готови, само да не ни се изморят пеперутките, защото сега са кацнали, но после ще... Какво? Ще хвъркате ли? Леле, за първи път виждам пеперутки, като си имат и малки пеперутчета на главите.